настъпени, а сега е време за плажове, музика, красиви тела и много емоции. Какво повече да иска човек през юли, когато все още е в работен режим? За всеки, който брои дните до своята отпуска, следващата селекция от летни филми е точно за вас. Най-горещите заглавия и задължителните класики за едно филмово лято обобщава Станчо Станчев. Те идват с жегите и лежерното настроение. Те могат да повишат градусите и в най-студените дни от годината. Те са летните филми и техните незабравими герои. Първо обръщаме поглед към най-актуалните заглавия, посветени на лятото, и тези, които в момента се излъчват в кината и платформите за видеосъдържание. Sorry, sir, but I gotta go. Call 911. Уил Смит и Мартин Лоренс се завръщат като лошите момчета, но този път, за да изчистят своето име на смъртоносна мисия. Феновете на сериалите могат да се отправят на пътешествие към басейните и тайните на най-скъпия кънтри клуб в Палм Бич, Флорида – Палм Роял. Действието се развива в края на 60-те години на 20-ти век, когато да се впишеш в висшето общество не е било просто летен флирт, а цел за всеки амбициозен гражданин. Off we go. Най-горещото лятно заглавие за 2024-та дойде още през март месец у нас с участието на едни от секс-символите на поколението Z – Глен Пауъл и Сидни Суини. Тяхната история за търсенето на истинската връзка, докато са на приятелско свадбено пътешествие в Австралия, все още печели зрители в платформи като Netflix и Apple+. Снимахме в Сидни, Австралия. Един прекрасен град. Невероятен. Това е романтична комедия на врагове и любовници, в която плачеш и се смееш и искаш да видиш тези красиви и двама души заедно. Формулата да събереш руси, млади и желани актьори в плажна продукция не е измислена днес. Всеки зрител, който има съзнателни спомени от 90-те, познава Спасители на плажа. От днешна гледна точка сериалът е просто добър повод Памела Андерсън и Дейвид Хаселхоф да бягат задъхани на забавен каданс, докато ги заливат вълните. За феновете обаче, CJ Паркър и Мич Бюкянан ще останат най-сигурната брегова охрана за всички времена. Имаше нещо цинично, нещо сексуално, но това не беше проблем назад във времето, докато снимахме Спасители на плажа. Може да е било грешка, но е забавно да си бил част от нея. Понятието летен блокбастър се ражда не къде да е, а в кръвожадните челюсти на Стивън Спилбърг от 1975 година. Освен че и до днес е жив учебник за изграждане на напрежение в света на киното, челюсти преобръща историята. Когато Спилбърг решава, че премиерата на филма ще бъде в края на юни, всички от студиото и разпространителите твърдят, че ще е загуба филмът да се излъчи, когато хората са по плажовете, а не в киносалоните. Спилбърг надделява и така преобръща логиката на киноразпространението. Летни комедии много, но една е първата голяма класика в жанра. Филмът е «Някои го предпочитат горещо», премиерата през 1959-та, в главната роля Мерилин Монро. «Някои го предпочитат горещо» се развива през 30-те години на 20-ти век в САЩ, по време на голямата депресия и така нареченият сух режим. Двама закъсали за пари музиканти, един картел за алкохол и красив остров се превръщат в достатъчно условие за едно вечно лятно киноизкушение. What is a comedy? Какво е комедията? Не знам. Това е нещо, което намираш за забавно. Нещо, което след като го продуцираш и изрежисираш, да можеш да седнеш, да го изгледаш и да го определиш като добър филм. А какво е добър филм? Нямам представа. Ай, сиктир! 10 дена ще свира под прозореца. Да не лай заминели! Последната спирка от нашата лятна киноразходка е в България при незабравимата банда на оркестър без име. Велко Кънев, Филип Трифонов, Павел Попандов, Георги Мамалев, Катето Евро, десетки реплики превърнали се в поговорки и тайните мечти на едно поколение за лесно бягство към западния свят. Всичко това и още нещо създава най-голямата българска лятна класика, която завинаги ще остане във времето. Ами имате избор сред филмовия свят, но сега оттам